Днес 9 юни ни е предпоследния ден от почивката в района на Кадис и днес решихме да посетиме 4 от така наречените бели селища. В момента сме във второто от тях, което е Захара де ла Сиера е цялото му име. Страхотно бяло селце или градче с прекрасен язовир отдолу и една крепост, която за съжаление от тук не се вижда, тъй като той е много нависоко. Едно от укрепените арабски селца в средните векове. Ето Вашко търси следващото селце, Гразалема, до един природен парк, и последното ще е Елбоске. И за съжаление приключва нашия ден. До скоро!